Катерина Сошева и Вонет, ние отново сме тук в VivaCom на Startup Weekend. Тук пред мен е една чаровна дама. Моля, представи се. Здравейте, аз съм Николета Брашева и съм PR специалист от Fairplay International. Тук съм този уикенд, защото ми е много интересно да се запозная с много млади, нови хора, интересни, креативни. Изключително съм очарована, че има много деца и тинейджери, което означава, че бъдещето на България е много, много, много прогресиращо и перспективно, така че ще бъде супер събитие. Супер! А всъщност стартап, какво ти говори? Стартап уикенд? Какво очакваш всъщност да се случи през следващите 3 дни? Очаквам да се родят много нови идеи, които по някакъв начин отново ще подобрят нашия живот благодарение на различни мобилни приложения и нови стартиращи бизнеси. И това е което очаквам и най-вече очаквам много да се забавлявам. Няколко думи за читателите на Social Evonet. Social Evonet е нещо, което всеки ден проверявам заедно с Facebook, така че това е наистина супер ли? Сайт. Абсолютно истина, да. А защо го проверяваш? Какво точно намираш интересно в него? Защото винаги нещата, които ме вълнуват спрямо мобилни технологии, интернет, социални медии, го намирам първо там на български язик. Аз обичам да чета новини и на български язик, това много ми интересува. И благодаря за което. Супер! Аз благодаря, успешен ден ти желая и до скоро! До скоро.